Това нещо... Какво ще прави с тия работи, Чичо? Това нещо винаги си прави така, това за мезе. Особено месо, това са като флейки, особени флейки си такива, и си ги закачам на скарата. И като се поопуши малко, така, за 1-2 дена стават готови и много хубаво и вкусно особено месо. А нещо от рода на пастърмата ли, Чичо? Не. Това е просто сушено месо. И сушено месо. И сушено месо особено. Да. Как ще го прави по корабите едно време, пиратите и така нататък. А в момента е в много суров вид. Кога ще стане готово за употреба? Има ли някой да изпуши 5-6 цигари и веднага се опуши? Не, майтапа се. За 2-3-4 дена става. Значи в среда като дойде. Трябва да е като пастрама нещо става. Как го искаш? Пробваш едно по едно, затова слагам няколко парчета. За проба. Ама иначе съм правил големи такива низи. Чичо Коло, имам едно желание да направим телешка пастърма. Това е много трудно. Сложно ли е? Сложно не си вземе готово. Добре. Не, трябва да се налага, тя се налага с стол, с такова, притисва се с камъни специални, има трябва. Не мога да направим. Ама да почнем после. Първо да направим сиренето, кашкавала, ще ти обясна как става и кашкавала, ще правим. Айде, за сега това е. Къде ги закачва сега тия неща? Ела да видиш на скарата. Ама... Давай по мене. Чай да сложа пауза. Ох.